Продължаваме нашето представяне за продукти днес. Надя сега ще ви разкаже за хранителни добавки. Разбрахте, че трябва да ползваме тези всички неща. И Надежда Томова, тя е асистент-менеджер в компания и ще ви представи хранителните добавки на Forever Green Products. Ще е богинята на продуктите. Да, така е. Богинята на продуктите. Ами, значи, аз общо взето много обичам продуктите и понеже загубих 2 години в това да разучавам съставки, за какво се употребяват, кога се прилагат и така нататък. Като казвам загубих, наистина загубих тия 2 години в залитане по продуктите и малко станах специалист по тях, помежду другото. Но това не е необходимо по никакъв начин, защото има достатъчно информация и в интернет, и в сайта, и човек може да дойде тук на продуктово представяне и да разбере абсолютно всичко. Сега, по принцип, защо се пият хранителни добавки? Знаете ли всички защо се пият хранителни добавки? За укрепване на имунната система. Защото не можем да си ги добавим с храна. Да, не можем да Точно така, да. Даже с плодове. Значи компенсираме дефицитите, които храната не ни дава, защото в днешно време храната не е богата на много от веществата, които са ни необходими. Това са витамини, минерали, микроелементи и вече тяхните липси в определени части на тялото ни водят до различни видове заболяване, отслабване на имунната система и така нататък. По принцип, ето тук са изброени какви биха могли да бъдат последствията от неправилното хранене и от тези дефицити. Тук отсам това са последствия, които са краткотрайни. В смисъл, които когато имаме нещо такова, трябва да осъзнаем, че нещо явно ни липсва. Значи това са умора, не можем да се концентрираме, слаб имунитет, лесно се разболяваме, не спим добре и чести главоболия. Това са краткотрайните последствия. А пък вече това, което може така да остане по-сериозно като проблем, това са сърдечно-съдовите заболявания, диабет, алергични реакции, нарушение в кръвосмилането, кожни проблеми, ревматизъм, артрит, подагра, рак и въобще промени в клетките. Не е нужно да стигаме до там. Какви са хранителните добавки на Forever? Не знам дали виждате така това, което е написано. Значи хранителните добавки на Forever са синергични формули, хилатни при това. Какво значи това? Това означава, че всяко нещо, което е вътре, не е сложено случайно, а то подпомага и усилва действието на всички останали. Тоест, както примерно имаме един калций, в него ако е само калций, той няма да бъде достатъчно добре усвояван. Затова всички хора знаят, че той трябва да се приема допълнително с витамин D, с магнезий и вече в нашия калций има и други помощни вещества, които помагат за по-доброто усвояване в костите, а не да се натрупа върху тях. Това е синергията, в която действат. А хилатна формула, това означава, че естествени продукти, т.е. плодове, зеленчуци, билки, минерали, водорасли и така нататък, са направени във формула, в която е извлечена водата и са оставени само полезните съставки. Тоест не се използва химия при производството на хранителните добавки. Ето го калция, за който аз избързах и ви разказах. Може да видите какво друго има в него. Значи всички знаят, че калция се употребява за костите, за зъбите, за ногтите, за косата и така нататък. Но малко хора знаят, че той е изключително важен за нашата имунна система и че всъщност неговия дефицит е една от основните причини за алергии. И въобще липсата му може да доведе до загуба т.е. до различни видове 147 заболявания цялостно в нашия организъм, когато той не ни достига. А пък в днешно време откъде може да си намерим калций? Знаете, е много трудно. Нито нито кашкавал, нито млякото са това, което са били едно време. Това е хубаво да си го добавяме. Изключителна добавка омега-3. Всички много чуваме за тия омеги, колко са полезни, колко са важни. И аз лично преди не знаех защо. Всъщност са толкова важни.
Значи, първо нашата омега наистина е уникална, омегата на Forever, защото тя има перфектен баланс между ДХЕ и ЕПАЕ. Това са дълговерижните масни киселини, които са вътре, които всъщност се оказва, че не е толкова важно, нали, какво количество приемаме, колкото е важно баланса между тях. Това да бъдат идеално балансирани и се оказва, че няма друг продукт на пазара въобще, не само в България, който да бъде с толкова добър баланс между тях. Иначе, по принцип, омегата, тя е полезна за всяка една част на нашето тяло. Значи, тя е полезна за мозъка, тя е полезна за сърцето, тя е полезна за очите. Всъщност, това са киселините, които всъщност помагат усвояването в нашето тяло на хранителните вещества на ниво клетка и съответно отделянето на токсините. Това нещо да може да се случва без тях. В същото време е и така единственото противовъзпалително средство за нервната система. Знаете, че има една приказка как нервите не се лекуват, но това е средство, с което човек наистина може да се заздрави и нервната система. Така. Forever Daily. Уникална добавка, която съдържа абсолютно всичко в себе си. Всички необходими за нашето тяло вещества. Витамини, минерали, микроелементи, един алоев комплекс, който подпомага тяхното усвояване в тялото в един перфектен баланс. Изключително трудно е било тази добавка да се създаде, защото някои от витамините и минералите и въобще елементите, които са вътре, взаимно се неутрализират. Тоест, било е така плотна, изключително дълга работа, за да може да се направи така добавката, че всичко да бъде усвояемо за нас. Това е добавка, която се пие от здрави хора. По принцип, по-добре е всички добавки да се пият, когато сме здрави. Да не се обръщаме към тях, когато вече имаме проблем. Но това е добавка, която човек, който съзнава, че не се храни правилно, е хубаво да пие, за да не допуска абсолютно никакъв дефицит да се получи в тялото. Тоест, не чакаме, а предварително пиеме. Предполагам, че има хора от вас, които, така като мен се налага на обяд да хапнат една баничка. Нали? Или пък отсреща кебабче с пържени картофки или нещо такова. Това е чудесно за устата ни, в смисъл вкусно е, приятно е, обаче в крайна сметка не ни дава никакви полезни вещества. Така че, ако сме си изпили сутрин и вечер по едно дели, знаеме, че с левото естествено, знаеме, че такъв дефицит няма да ни се получи. Ехинацея, добавката ехинацея, в нея има добавено също така и екстракт от гроздово семе и билката ехидрастис. Това само по себе си прави една синергична форма, която е много мощна против вируси. Всякакъв вид вируси. Естествено, на нейната опаковка пише, че човек може да пие по една-две таблетки дневно, с цел така да си повиши имунната система или нещо такова. Но ние всички, които сме в Forever, не го пием профилактично, не пием ехинацеята профилактично, държим си я винаги в аптечката като средство за първа помощ. Защото когато усетим, че някой вирус се опитва да проникне, дали върху нас, дали виждаме, че на децата нещо се случва, първите симптоми започва да се пие ехинацеята при голямите по 2 до 4 часа, в зависимост от това колко бързо сме взели мерки, на малките по една на 2 до 4 часа и общо взето до 24-48 часа вирус в тялото няма. Наистина това обаче е много важно да се направи в самото начало, докато вирус още е отворен, защото тогава ехинацеята има възможност да се свърже с него и да го изведе от тялото. Когато вече се разпространи в клетките, тогава сме закъсняли и затова препоръчвам на всички, имайте си по една опаковка в аптечките, никога не тръгвате на пътешествие, където по-често се разболяваме от вируси, без да си имате набавена ехинацеята, за да знаете, че няма да имате проблеми. Ето жизненно важното витамин С, за което Рени ни разказа. Витамин С е витамин, който участва във всички наши жизнени процеси. Също така, за съжаление, вече така липсва от плодовете, липсва от зеленчуците, липсва от храната, която приемаме. Но тялото ни пак има нужда от него.
Тоест, какво можем да направим? Можем всеки ден да си дъвчаме някакво количество витамин С, защото общо взето няма предозиране. Тук витамин С е абсолютно натурално, то не е синтетично създадено, както това, което се продава в аптеките, което всички сме купували. Аз също съм купувала витамин С и не съм знаела, че е синтетика. Но тук дори и ценово, защото много хора казват, хранителните добавки на Forever са скъпи. Не е така, хора. Въобще не са скъпи, защото трябва да гледаме за какво си даваме парите. Човек, ако си направи малко труд да изчисли какво получава срещу парите си, всъщност ще установи, че напротив даже излиза много по-евтино, защото тук има много висока концентрация. Тоест, една ампулка в аптеката има 60 грама активно витамин С. Малка ампулка в аптеката. Синтетично 60 грама активно витамин С. В наша една таблетка има натурално витамин С, което също е 60 мг. И ако го обърнем ценово, аптеката е 1,30 лв. Нашата таблетка излиза дори на 15% човек, като си го вземе, излиза 30 стотинки. Плюс това е положено витамин С върху пшенични нитрици, за да може то да залепне по храносмилателната система и да се отделя бавно до 18 часа. Знаете, че витамин С е водорастворим и ако човек не го задържи по някакъв начин в организма си, то ще бъде изпишкан. Така. Чесън и мащърка. В България повечето хора знаят, че чесъна е природен антибиотик и че той е изключително има изключително мощно действие, както срещу вируси, срещу бактерии, срещу заболявания, въобще за подсилване на имунната система, като антиоксидант, много важен. Понижава кръвното налягане. В същото време пък мащърката, която също в България е известна билка. Казва в България, защото не във всички други 157 държави, в които има Forever, знаят колко са полезни. Чай от мащърка, всички наши баби са пили, до ден днешен продължава да се пие, то е много приятно, между другото и като подправка. Мащърката пък от своя страна подпомага всякакъв вид дихателни заболявания, т.е. отваря волите на белия дроб и всъщност спомага за по-доброто дишане, когато имаме някакъв проблем, било временен от някаква настинка или било някакъв по-постоянен от белия дроб, е добре да пием тази добавчица, която по принцип може да се използва и вместо, примерно, аспирин. Тоест, за разреждане на кръвта, обикновено докторите ни препоръчват да пием аспирин, то обаче има много други странични последствия, както и за стомаха, така и за черния дроб. Не случайно аспирин е забранен за деца, които нямат 12 години. Това означава, че не е никак безопасен. Също така и при много хора понижава кръвното налягане. Самият чесън. Друго, което между другото е важно за него, е, че той е направен в капсулка. Това са вътре етеричните масла, които са извлечени. Той е направен в капсула, която се разтваря направо в тънките черва. Много от нашите добавки са в такива капсули, което от своя страна предпазва от дразненето. Много хора казват, да, знам, че трябва да се даде чесън, обаче аз мога да го ям, защото ме боли стомаха, въпреки че тия хора явно не пият алоe, защото не биха имали проблеми с стомасите, ако пият алоe. Но така или иначе, обратната миризма, която се получава, чудесно е човек да яде 3 пъти на ден чесън, но какво трябва да работи? Той вкъщи не можем да седим. Така че, ето ви един начин, в който няма да има неприятната миризма, но ще бъдат усвоявани всички полезни вещества от чесъна. Така, добавката зелени поля. Значи това е между другото една от моите много любими добавки, защото тя набавя нужните количества хлорофил, които ние имаме нужда всеки ден да получаваме. Защото хлорофила, той носи кислород в нашето тяло. Всяка една част има нужда от кислород. И всъщност, знаете, че всеки ден трябва да дадем нещо зелено за този хлорофил. Зелен боб, зелена салата, зелен фасул, крах или нещо такова. Обаче, вие правите ли? Всеки ден точно не гледаме така. Аз
също знам за това нещо, но ми е трудно всеки ден в менюто си да включвам нещо зелено. Нали? Така че това е чудесен начин да се получи хем нужния хлорофил. Хем той е една комбинация от витамини, минерали и микроелементи, тъй като е извлек от къмнове на ечемик, на люцерна и така нататък, които влизат много дълбоко в почвата и успяват да извлекат от там хранителни вещества, които на по-горните нива всъщност ги няма. Като тази добавчица, тя се пие първо заради хлорофила, второ, когато човек има някакъв проблем, смисъл кървяща язва или някъде, където просто има нужда да се заздрави, защото той е много богат източник и на желязо. Магнези, да. В смисъл, те са доста, има минерали в него. Това е една супер минерална добавчица, такава. По-малко са витамините, повече са минералите в интерес на истината. Но така, даже в нашата група има една дама, която я няма днес тук. Нейната дъщеря има проблем с... как се каже това заболяване? Значи един особен вид анемия, който обаче е автоимунно заболяване. Тоест тя по никакъв начин не може да приема синтетични витамини, синтетични минерали и абсолютно е противопоказно желязото. В същото време в организма и желязо няма. Да. На практика тя благодарение на алоето и тази добавчица успя да стабилизира нивата на желязо в кръвта на дъщеря си и дъщеря ѝ спря да боледува, което за нея е страхотно, защото това е момиче на 22-3 години, което е прекарало целия си живот по болници, затворено, изолирано и така нататък. Нали? Сега всъщност може да живее все пълноценен живот в много голяма степен благодарение на тази добавка. Сега специални добавки, които са в смисъл специално специализирани по-скоро, да кажа. Значи, това има витолай за него, има и витолай за нея. Витолай за него, това са билчици и компоненти, които са специално подбрани за поддържане на здравето на мъжа. Тоест за хормоналния баланс при мъжете, за добрата работа на простатата жлеза, превенция въобще при простатата жлеза, подпомага отделянето на серотонин, хормона на щастието, при мъжете, ако искаме да са по-доволни, нашите мъже, така, ако мрънкат, че чувстваме за forever, за да са спокойни, за да всичко да е наред. В същото време има много антиоксиданти, които поддържат очите, мозъка и така нататък. Изключително това е специално за мъжкото здраве насочено. Имаме естествено и за женското здраве насочено. Тук няма как да няма червени боровинки, защото знаете ние жените, сме по-предразположени към уроинфекции, т.е. червената боровинка ни предпазва от това. В същото време тя ни дава много богата гама от антиоксиданти. Тая добавка е много богата на витамини от групата Б, които ние като по-емоционални същества повече изчерпваме и имаме нужда да си ги набавим, за да може все пак нашите спокойни мъже и ние да сме спокойни при тях. В същото време, когато човек има проблеми с предменструален синдром, или пък вече във възрастта, или преди нея, когато вече топлите, студените вълни нахлуват и ни притесняват, или при по-обилен цикъл, който иска да отрегулира без да приема някакви хормони, тъй като в добавката хормони няма, но тя помага на нашите хормони да си дойдат на мястото, което е най-хубавия плюс при нея. В същото време и антиоксидант. И моблент, това пък е добавка, която е специално насочена към мощно подсилване на имунната система. В нея, освен подбрани билки, има и китайски гъби, които също знаете, за тях много се говори напоследък за тия китайски гъби. И те са клетъчна храна, като действие горе-долу имат подобно действие на алоето, тъй като Forever не случайно подбира това, което слага вътре във всичките добавки, за да може наистина ние да получим най-доброто, което природата е сътворила за нас. Може да се пие принципно по всяко време на годината или когато имаме повече отслабен имунитет. Аз лично давам на двете си деца целият период училище постоянно. Не го спираме за нито един ден. Лятото правим малко пауза, поради проста причина, че не контактуваме с толкова много деца постоянно.
И да ви кажа, домакинката в нашата детска градина ми е клиент. Тъй като не направи впечатление, че само моят Златомир има пълна такса постоянно. Така. Тук нищо не съм написала, само съм показала за детските витамини, които са за деца от 2 до 102 годишни деца. Тоест голямите хора могат да изберат този начин да си доставят витамини и минерали. Естествено трябва да бъдат по-голями дозите, отколкото са детските. Ти си взимаш редовно. Аз също си взимам редовно. Значи, това са 20 плода и зеленчука, на които е извадена водата, добавено е пчелно млечице и са направени в една уникално вкусна таблетка. За мен Разбира се. Така да се потапните малко. Да не избягате. Ние сме подготвили друга изненада, така че... Благодаря, моето свърших. Да, те между другото е трудно да се опазят. Така, харесват ли? Смятате ли, че децата харесват това нещо? Аз между другото не ви казах. Аз попаднах с проблем в компанията, попаднах с проблем с здравето на моя малък син. И понеже там имаше един стафилокок в гърлото, който с антибиотици не можахме да изчистиме, продукти от компанията го изчистихме, но един от продуктите се казваше пчелен прополис, за който малко по-късно ще ви разкажа. Той понеже е добавен в него има добавен горчив бадем, той е изключително неприятен за консумация. Нали? Сега голям човек ще го глътне, нали? Или ще го измуча, но един 3-годишен фъстък, какъвто беше моя тогава, малко трудно беше за убеждаване. И тогава аз му казвах така, ако изпиеш гадното, което до ден днешен вкъщи се казва гадното, ако изпиеш гадното, ще дам 2 бомбона. Той доста по-късно разбра, че така и така му ги давам. Така. Арги Плюс. Ето един продукт, чийто създател има Нобелова награда за основната съставка, която има в него. Така наречената чудодейна молекула L-аргинин. Ние бъркайте с L-карнитин, защото много хора казват, знам го това, то се пие по фитнесите. Да, но пак може да се пие по фитнесите. Но L-аргинин е съвсем различно нещо. Значи това е молекула, която, приемайки в нашето тяло, преобразува се в азотен оксид и лекичко отпуска кръвоносната ни система, което пък позволява на по-голямо количество кръв и кислород и въобще полезни вещества да стигне до всяка една част на нашето тяло, т.е. да бъдат правилно усвоени. В същото време Forever се е погрижила с един допълнителен витаминен комплекс вътре, смисъл да осигури тези хранителни вещества полезни, които трябва да се разнесат по цялото ни тяло. В същото време тази добавка тя действа на страшно много нива. Единственото тук ограничение при нея е, че не бива да се пие от деца, тъй като тя подпомага образуването на хормона на растежа. Тоест, ние хората, докато сме на 20-21 години, растем. Тялото ни произвежда хормон на растежа. Затова на всички деца бързо им минават рани, не им остават така белези и така нататък, имат винаги много енергия. Това е благодарение на хормона на растежа. Да, обаче, като станем там на 20-21 години, тялото не спира да го произвежда, защото сме пораснали. Да, обаче той не е лошо да бъде произвеждан. Няма да продължим да растем. Просто се чувстваме по-млади, по-енергични, кожата ни изглежда по друг начин, енергията ни е много по друг начин. Тоест, ние имаме енергията, визията и усещането на малко дете в тяло вече на голям човек. Така че това е една много хубава добавка. Тя подпомага и за високо кръвно налягане, изключително полезна е за хора с диабет. Подпомага ставните връзки, хрущяли, възстановяване. Общо взето, едно от нещата, които човек може да избере като витаминен комплекс, да добави към ежедневната си доза витамини, или пък да редува
което му харесва от всичките. Какво стана? Така, между другото, половин час и като Виагра. Така, кардио здраве. Сега, това е една, между другото, пак така уникална добавка. Те всичките са уникални. Мен е много трудно, когато някой ми каже коя ти е любимата добавка. Те всичките са ми любими. И аз като почвам, тази ми е любима, другата ми е любима, те май всичките наистина са ми любими. Но кардиото, това е пакетче, което е обогатено с много витамини, минерали и най-вече с QT. И така, аз лично не знаех, че QT е нещо, което е различно от това, дето ни рекламират, че трябва да го мажем по лицето. Нали, всъщност, да, той е много полезен за кожата, изключително полезен за кожата, но само с външна употреба не би могъл да се усвои така, както ако бъде прилаган вътрешно, който ще отиде и в кожата. Но QT се оказва, че е ензим, който е изключително полезен и важен за нашето сърце, което пък е единственият орган, който никога не почива. Знаете, че ние може да си почиваме, очите почиват, мозъка почива, всички функции на тялото почиват, даже храносмилателната ни система в един момент почива, но сърцето никога не спира. И за да може тъканите и мускулите да бъдат достатъчно еластични, ние можем да го подкрепим с тази добавка, която е създадена за разтваряне. Те са пакетченца, разтварят се в гел от алоe. И всъщност така ни дават много голямо количество енергия целия ден и ни поддържат цялото здраве на целия организъм. Хиалуроновата киселина, нарочно съм я наместила тук след QT, защото пак е нещо, което сме чували за външно разкрасяване. Да, обаче хиалуроновата киселина всъщност е смазката в нашите стави. Основно смазката в ставите. Естествено, участва и в изграждането на кожата, но когато човек почва да поскърцва, нали, в един определен момент с възрастта, синтезирането на хиалуронова киселина в нашето тяло драстично намалява. Нали, в един момент дори може да престане да бъде напълно. И тогава това е момента, в който трябва да започнем да си я добавяме външно. Тоест, нали, да има увлажняване, за да може самите кости в ставите да нямат изтъркване, в смисъл да няма удряне, което води до възпаление, което води до болки, до пукане и така нататък. Тя е изключително полезна и за спортисти, защото при тях по-бързо се изчерпва хиалуроновата киселина. Естествено, една част ще отиде на лицата ни, ще изглеждаме още по-красиви. В същото време, това е изключително така новаторско откритие по силата на това, че до съвсем скоро хиалуроновата киселина се поставяше само единствено чрез инжекции директно в ставите. Защото, знаете, ние хората сме кисели същества и в нашия стомах имаме солна киселина и въобще pH-то вътре е 4. Тоест, хиалуроновата киселина до сега, ако биваше приемана през устата, тя просто се разгражда в стомаха и нищо не отива в ставите. Няма как да стигне до ставите въобще. Затова имаше и външни инжекции, които са болезнени, опасни и безумно скъпи. Нашата формула е направена така, отново в капсула, която се разтваря в тънките черва и всъщност оттам това дава възможност вече да се разпредели, да се усвои, да отиде в абсолютно всички стави. Тоест не да изберем само една става, която е най-зле и да вложим в нея 500 лева за 10 инжекции, ами да си вземем една такава кутийка и всяка една ставичка в нашето тяло да бъде вече хидратирана и увлажнена, за да нямаме проблем. Така. Отново един от най-силните антиоксиданти като комбинация. АБТ Кер, това е добавка, в която има витамин Е, витамин А и органичен селен. Знаете, селенът като цяло действа противораково, той е много мощен антиоксидант. Даже скоро чух по телевизията доктор Папазова каза, че ако един месец в годината, само един месец в годината, приемаме органичен селен, това намалява риска от рак с 50%. Един месец към 50%. Представете си за какво става въпрос. И какво би се случило, ако вземем пък да пием 2 пъти в годината, или пък на 3 месеца, нали, това може би означава, че риска от рак ще остане така далече от нас.
В същото време бета-керотина, нали, органичната форма на витамин А, допринася за косата, за кожата, за ногтите. По същото време сега, лятото, много ни е необходим, защото от слънцето бета-керотина се изчерпва, който иска хубав тен да има на морето, да вземе да попие малко преди морето, там да не представя да си го пие и може да сте сигурни, че няма да имате зачервяване, че ще дойдете с разкошен, наистина хубав, здравословен тен. В същото време тази добавка е така изключително предпочитана и харесвана за хората, които имат проблем с щитовидната жлеза, тъй като селена той конкретно влияе върху здравето на щитовидната жлеза. И даже тук имаме представител в залата, който да си каже какво пие. Не се притеснявай. Кажи, Борянка, какво пиеш и как се отрази при тебе. Значи, аз конкретно попаднах тук поради проблем с щитовидната жлеза, който при мен беше доста сериозен. Съответно, там последиците и метаболитни синдроми и така нататък. Алоето започнах да пия и да приемам Абета-Кер, който заедно с лекарствата, които ми изписа ендокриноложката, ми помогна да сваля тия високи нива на хормоните. И благодарение на тях, съответно, и килограмите си възвърнах, които много трудно, значи, повярвайте ми, за 2 месеца ги направих килограмите и след това за 3 години много трудно ги свалих. Ето сега да ми кажете, че нямаме добавка и за очици. Понеже си имаме за всичко добавки. Значи добавката Forever Vision, това е добавка, която е така, с подкрепа към цялостната ни имунна система, с много важни антиоксиданти. Но най-вече всъщност така, основните ѝ съставки, които са лутеин, зеакстин, това са антиоксиданти, които действат конкретно на очите. Тоест няма как с пиенето на тази добавка да можем да си възвърнем зрението, което вече сме изгубили. Но бихме могли с тази добавка да спрем процеса и да не губим повече, защото, знаете, когато зрението започне да намалява, то е прогресивно. В смисъл, то не спира до там. Тоест, пиенето на такава добавка, нали, човек би могъл хем да спре този процес, хем също време да набавя достатъчно антиоксиданти на тялото си и да се чувства цялостно добре. Значи, принципът е следния. Ако човек няма абсолютно никакъв проблем, избира добавката DELI. Ако обаче иска да подкрепи нещо, във всичките продукти има достатъчно антиоксиданти и укрепващи имунната система вещества, т.е. което и да избере, понеже иска да подпомогне вече появил се проблем, той ще действа на цялото му тяло. Активният пробиотик наистина е един уникален пробиотик. Знаете, на пазара съществуват хиляди видове пробиотици и много хора си казват, защо от този? Той е скъп. Да е скъп е, обаче на практика пак говорим за това, което получаваме. В всеки един пробиотик, който може да срещате на пазара, има 2 до 3 щама бактерии. При нас има всичките 6 нужни необходими щама за подкрепа и на тънките, и на дебелите черва. Плюс това, те са затворени в една специална трипластова капсулка, която има грижата да ги отведе там, където трябва да попаднат. Тоест, първата капсулка издържа в стомаха. Там говорихме си за солната киселина, която убива и пробиотичните бактерии. Тоест, пийки какъвто и да било друг пробиотик, ние не знаем каква част от пробиотичните бактерии въобще стига до там, за където, нали, искаме да се запътят. Втората капсулка се разтваря в тънките черва, където освобождава 3 щама, които са предназначени конкретно за здравето на тънките черва. И вече третия пласт пък се разтваря в дебелото черво, където освобождава последните 3 щама, които са конкретно за дебелото черво предназначени. И всъщност защо е толкова важно да са ни здрави червата? Ами важно е, защото 70-80% от имунните клетки на човек се намират в червата. Когато те не са в добро състояние, ние цялостно не сме в добро състояние. В същото време там се произвежда серотонина.
в червата. Тоест, ако искаме да сме щастливи, трябва да си поддържаме червата здрави. И аз, между другото, като го разбрах това нещо за серотонина, разбрах откъде произхожда приказката, че любовта на мъжа минава през това. Явно трябва да го нахраниш, за да е щастлив. Така. Мултимака пък е една уникална... Маката тя е такава индийска билка, която като цяло се използва за така, лечение на стерилитет, за сила, за енергия. Нали? Тя е така с бабини зъби подкрепена. Ние казваме на нея форевърската Виагра. Нали? Защото, общо взето, тя дава енергия и подсилва регенеривни... Така. Да. Значи, думи с много ръб, по някой път не мога да ги изкажа, съжалявам. Общо взето тя не е подходяща и за хора, които имат проблем с зачеването, не само при мъжете, естествено, тя е подходяща и при жените да се пие. В същото време е изключително подходяща, когато човек има някакъв вид от много хормонални проблеми. Особено когато хормоналните проблеми са от типа на объркване на мъжки и женски хормони. Т.е. примерно жени, които произвеждат по-голямо количество тестостерон, или пък обратното, нали, жени, които имат по-голямо количество естроген. Нали, знаете, че те се получават едни много неприятни аномалии, от които хората изключително много се срамуват, почват да пият хормони, това се отразява безумно на цялото им тяло, обърква всичко и така нататък, докато пиенето на тази добавка всъщност подпомага естествено тези процеси да се регулират, без да има добавени химически хормони, нали, и да има странични последствия. И това доста бързо се отразява. Литиум плюс. Малко хора знаят, че литиум е другото име на годжи бери. По-известно е като годжи бери, но всъщност билката се казва на практика литиум, плода е годжи бери. Това е така, отново един от най-мощните антиоксиданти в света. Тук в случая така е съчетан с билката женско биле. Тоест, нали, освен че се пие заобщо укрепване на имунната система като антиоксидант. Другото нещо, заради което човек би могъл да го пие, когато има някакъв проблем по репродуктивните органи, кистички, в някои случаи, само в някои случаи миоми, проблеми с бъбреците, изключително много помага. Така, и след, преди или по време на химиотерапия. Защото всъщност, когато човек бива подложен на такова голямо количество радиация, той трябва да изчисти тялото си, да изчисти черния дроб, а всъщност литиум трябва точно това. Причиства конкретно черния дроб. Сега, ако някой прекаля с алкохола, също може да си го попие, пак ще го изчисти. И без радиация, така или иначе е натоварен. Много мощна формула на гинко билоба. Знаете гинко билобата. Тя подпомага оросяването на кръвта, всички наши части, особено на мозъка, така да ни дойде акъла на мястото. Съчетана отново с китайски гъби, за да може формата да стане още по-мощна. Така, най-силно концентрираното на пазара гинко, което има джинчия, два вида женшен и златна чия. Това е комбинация, която хората пият, когато са подложени повече на стрес, когато имат нужда от повече енергия. Те съдържат в себе си доста витамини. Има оптимална доза витамин С. Отново е разположено върху пшеничените трици, за да може бавно да се освобождава витамин С, което е вътре. Така, може да се пие пак за лекичко регулиране на кръвното налягане. Нали, така, ако е високо, дори ако е ниско, нали, вече са различни дозичките, в които човек може да пие тая добавка. И при депресии. Също така. Това пък натуралните витамини, т.е. минерали, това са всички необходими минерали за нас, които да отрегулират солевия баланс на организма.
Знаете, че ние сме 4% изградени от минерали и от соли и балансът между тях е изключително важен. Защото когато имаме в повече или пък имаме по-малко, по някакъв начин е нарушен баланса, нали, бихме могли да задържаме вода, да освобождаваме повече вода, да изпадаме в депресивни състояния и въобще всякакви такива неприятни неща. В същото време, ако в организма ни липсват минерали, ние не можем да усвояваме витамините. Тоест, нали, получава се една верижна реакция, която не е добра за никого. Челни продукти. Сега, тук за меда няма да ви разказвам, ще ви разкажа другите 3 продукта, които Forever предлага. Значи те са само 3. По принцип, какво е важно за тях? Първо, че 100% натурални, обработени по специален начин, така, че всъщност те да бъдат усвоими за нашето тяло. Тъй като челните продукти, те са създадени от пчели за пчели. Те не са за нас. Ние може да си ги пиеме колкото си искаме. Ако няма някаква допълнителна обработка, ние всъщност не можем да извлечем или можем да извлечем съвсем мъничко, нали, от това, което те могат да ни предложат. Така че това е най-важното при тях. В същото време се гледат в много високи части на планините, където всъщност въздуха е чист, почвата е чиста и те пчелички, нали, си събират продуктите без по никакъв начин да бъдат те замърсени. Ето богатното. Това е. Страхотен природен антибиотик. Наистина не е приятен на вкус, но пък той ни изчисти стафилокока вируси. 3 химически антибиотика от аптеката ни доведоха до пожълтяване, до спиране на храненето, до такива сенки под очите на 3-годишен човек, представете си го, нали, на какво приличаше горкия. И те не ни помогнаха. В крайна сметка, едни таблетки, макар и гадни, нали, в съчетание с витамини и едно спрейче, за което Лилито след малко ще ви разкаже, всъщност ни изчистиха проблема много бързо, но по принцип прополис, особено сега, лятото, като тръгнем по почивки и напред-назад. Значи вирусите, които са летните, бактериалните инфекции и така нататък, нали, при разстройства и такива неща, 4-5 прополиса на куп веднага могат да подобрят състоянието. В същото време всичко, що е бактерия проникнало в нашето тяло, бихме могли да унищожим с пробиотик. Говорим за болестотворни бактерии, естествено, не за тези, които по принцип си ги имаме и те си живеят чудесно в нас. Така и друго прополиса, за какво може да се ползва друго прополиса? Може да се дъвче при разстройство, казах, при парадонтоза. Нали? Тогава вече се дъвче, за да хубаво така да се набие в венците и по-бързо, нали, да изчисти бактериите, които се развиват вътре, за да може естествено да започне процеса на лечението. Така, Бялото черво и язмени болести също много. Да, язмени болести, общо взето, защото те също са причинени от бактерии или пък предизвикват развитието на бактерии. За това също се ползва прополиса. Значи пчелният прашец пък то отново е една супер храна. В него има 22 от 22 аминокиселини. Много богат на витамини от групата на В. Така. Сега, по принцип той е клетъчна храна. Би могло човек на теория да живее само на пчелен прашец и ела. Тоест, клетките ще бъдат чудесно нахранени, те ще имат абсолютно всичко в себе си. Нали? Това е за неограничен период от време. Тоест, човек няма да умре. Той ще се чувства чудесно. Обаче ще е много гладен. Защото коремчето на практика ще си бъде гладно, но това е което дава като храна пчелния прашец. И много важно за него е, че той участва в лечението на всякакъв вид алергии. Които обаче лечението на алергиите не се почва в този сезон, почва се септември месец. Много добре влияе на нервната система, защото той отново е много богат на витамини от групата В. И пчелното млечице, последният продукт, за който аз днес ще ви разказвам. Това е отново една супер храна. Това е храната на пчелата майка, която, знаете, живее 6 години, за разлика от пчелите, които живеят 2-3 седмици, а те се раждат еднакви. Тоест, в началото
пчеличките всичките са еднакви. Пчелата, която се храни с пчелно млечице, тя живее 6 години. И през цялото това време снася милиони яйца, тя става по-голяма от другите и така нататък. Това е заради богатото пчелно млечице. То, между другото, също подпомага така, когато има всякакъв вид хормонални проблеми, хормонален дисбаланс, когато човек нещо не се чувства така, че нещо не му е наред, особено когато има така по-депресивни състояния. Нали. Това при всички положения означава някакъв хормонален дисбаланс. Би могъл да посмуча пчелно млечице известно време, да се почувства по-добре. В същото време пчелното млечице в същото време пчелното млечице изключително много подпомага имунната система и има, за разлика от прополиса, уникален портокалов вкус. Тоест, децата го харесват страшно много и дава енергия. Толкова от мене.